Здравейте, приятелчета! Аз съм Чокочип 2704, но понякога... Това е Чокочип. Но понякога съм и с Sin City Kitty или Nemo 345. Защото дадох скина с една моя приятелка и ползвам по-яки. Така, днес ще ви покажа как да си направите скин. Влизате в търсачката, която използвате. Google, Mozilla, всичките търсачки, които използвате, не отворете. Така, и след като я отворите, пишете вече Skindex. Лаги ми ще спра докато не, обаче ми се прави. Така. Skindex, не викам Skindex, де, но това си е Skindex. Лаги ми ще спра докато спра да ми лаги. Така, спря да ми лаги. Влезе Skindex и тук ви пише Sync. Ето така. Това ви пише. Sync up. Айде бе. Това означава регистрира се. А пък login или пък просто слято login. Това означава да влезеш. Ако имаш регистрация в The Skindex, натискаш login или login и това е да се логнеш. Пише your name. Това означава име. И само бъркам името. Парола. Така. Не е name, а пише username. Така. И ако не знаете, просто натиснете пренесете sync, т.е. се регистрирате, ако така, ако сте забравили. А пък ако нямате в The Skindex, натискате Sync Up и се регистрирате. И после, като го направите, тук ви излизат Welcome и името, което сте написали. И тук My Skins, My Wardrobe. Ето, моите скинове. Не са мои, половината са мои, само два не са мои. Като този и този. Те двата не са мои. Всички други са мои и тук ви излизат всичките, ако логин, ако не, няма. И после My Wardrobe. Значи всичко това, My Skins, My Wardrobe, не ти излизат. Така. Сега пишеме Home. Този няма да пише, натискате. И тук ви излизат много скинове. Може да поразгледате и да видите кой ви харесва. И като си харесва някой скин, или ако не ви се разглежда, просто натискате Editor. И като го натиснете този Editor, ви излиза винаги този скин. Ето го този. Така, сега нека да ви поразведа. Green on. Grid on. Града. Ето това. Виждате си даже реалната. А пък Green off, да няма никаква града. Да се рисуваш без града. Така, тук избирате цветът. Ето тук. Дали ще свети зелено така. Това тук, ето, вижте сега. На Green така, това е гумичка. Тя изтрива напълно целия скин. Не ми да го ползвате. Така. Той тук не използва тази четка, защото вижте гадно е. Гадно. Това ви връщам напред и назад.
той е моливчето. Айде бе! Това как ми дразни. Така е, по-добре. Така, взимате моливчето и си избирате някакъв цвет. Айде, аз ползвам светло си. Ето, тук вече се оценявате. Това тук е, например, някаква шапка. Абе, не, ще просто си рисувате някакви чиндилчета тук. И ето как ви изглежда, разбирате ли? А пък, без това, няма. Това ви е глава. Ръката, цялото, той си пише. Пише Body, Health, нали. И тук вече вие издавате сами скин. Избирате цвят, рисувате върху това човече и после. А той ще го изтрия този скин, естествено, че ще го изтрия. Да, ето тук. Ето така. Като го направили, ето така, натискате тези страни, за да видите ли от всякъде сте го направили. Избирате ли? Тук имате всичко. Flying, абе всичко тук си имате. Така. Няма да правя никакъв скин, защото така. Тук нещо ще надръскам, аз не знам какво. Така нещо надраскам, защото не ми се прави скин в момента. А няма да правя скин, не съм да ви покажа. А не да бе. Айде бе! Много ме скипам. И така, ето. Без града си е просто нищо. И после, първо, download to компютър. И показва скин и някакво PNG. PNG. И после, upload to skin dex. И тук сега скин, не, изберете някакво име, аз тук нещо ще надраска. Description, това е описание на скина. Так пишете какво е. Дали какво представлява, дали е зомби, дали е чудовище, дали е пент... Не такива. Skin image. И тук сега. Skin image. Да. Мен така. И това вече го пишете. Или ви се движи, или друго. То... Choose points. И upload. И после вече в the skin dex, нали тук в my skins, си го имате записан. Те го моя, веднага го изтръжно направим. Така. Моя гражданка ми покажа Така, и тук сега са всички скинове. Едите означава да го редактирате. Така, да си ви помогна с нещо. Аз съм чокочип. Тук е някакъв шемет. Да не се обижда думата някакъв. Ако в момента гледа клипа и вид надписа шемет, който в момента е така да шемет. Е някакъв на турски език. Не на турски. На английски и на български, ама понеже далече и не виждам. Шемет, как си застанал, всеки те вижда. По-скоро шемет, не знаете, че шемета е с скина на някой беше. Забравяхме името. Обаче това също е скин. Не си мислите, че е обикновено човече. Не, това също е скин, това също е скин, това също. Всичко в Майнкрафт е скинове. Нали всички движите си мисли, т.е. те това.
Това тук е скин. Това е скин. Да не се чуеш, това е скин. Това е скин на Стив. Стив, просто друго име. Иначе се скин Стив. Стив има доста популярни имена, защото се сменя името всеки ден. А това вече си е истински скин, защото не е Стив. Това не е истински скин, но пак е скин. И това пак е истински скин. И да съм ви помогнала с нещо. И така, аплат, така. Тук пишете, ето тук, ако знаете името на някакъв скин, просто пишете името. Или просто някаква буква натискате, както аз в принцип правя, търся някакви скинове и правя подобие на тях. Така, и това беше от мен. Дано съм ви помогнала, отново повтарям, дано съм ви помогнала. Пожелавам ви, ако съм ви помогнала, което сигурно ще стане, много забавление с скиновете и дано последващото ми такова. Забравих да ви кажа. Сега ще пусна да ви покажа коя съм аз. YouTube. Аз съм... Вие знаете, като пуснах видеото, Майнкрафтърче. Още няма снимка, но скоро ще имам. Намеря точно такава снимка, но знаете, че съм аз. И забравя да ви кажа. Който иска, само който иска да се абонира за мен. И който иска на коментарите да напише за какво иска да е следващият ми клип. Но сега имам ето как се слага мап в Майнкрафт. Ще видите. И сега правя как да се направим скин в Skindexx. Пожелавам ви приятно правене на скинове и чакам да видите отговор какво искате и дали ви е харесало или не. Така, довиждане и приятно правене и забавление на скин.